Здравейте хора, които ме гледат, аз съм Дран Хекс и днес ще играем Watch Your Teacher. Много да ви хареса, ще опитам да повече от първия път. Cái nền nằm của em mình nó lên. Cái nền nằm của em mình nó lên. Мале, подпали го! Ес, мале! Това е доста полезно. Ау. Нехт. Бе, късетите да переводим. Добре, хора, върна с рекламата свърши. Мале! Остат початъци по дъската. Извинявам се, тази грешка беше заради Wi-Fi. Изключих го, но сега да спрят тези реклами. Колко трябва да убия? 13, добре. Майко! Това сигурно си го мечтаете отдавна да го направите с вашия учител. Но не знам. Мале, нула направо. И това става. Мале. Кой ли ще му направи? Като копия. Като копия му влезна. Опа, трябва да го затворя. Като копия му влезна, мале. Мале, иди ме да повърна. Добре, тая бухалка. Не сме я провалим, сече. Бой. Бой, майко. Мале. Това ли ти е качено? Не съм приятел, бе. Ще ме паузна. Така. Мале, как го запера. Мале. Уи. Shit. Всичките зъби. Добре, идеален начин да го прибиш с книга. Така, трябва по-добре. Но не. Добре, почти мале, това дете не знае. Още 3 начина ми останаха, за това, че сме бахи пичовете. Мале. Dare you? Мале, ще ми толкова не знаеш, че какво ще прави такова нещо.
той откачен. Това мисля, че е последния. Гари начин да убиеш. Най-вече да скочи. Превъртях я. Значи детето са много. Така. И добре хора, това беше от мен за тази игра. Дано да ви е харесало. Ако искате да снимам още такива игри. И до скоро!